Така продължаваме ревюто, тъй като предишния път бяхме прекъснали с телефонно обаждане, след това не остана време кога да го довършим. Разглеждаме Padfone 16 гигабайтовата версия, закупена от Технополис на скромната цена от 1200 лева. 1200 лева са много по принцип за телефон, било той за таблет даже. Но предполагам за бъдеще цената ще падне драстично. Все пак имайте предвид, че в момента iPhone 5, доколкото гледах в Технополис, iPhone 5 цената му стартира от извиняйте, цената му стартира от 1999 лева за нещо, което е на обикновен телефон. Даже няма функционалността на Padfone. Така че ако трябва да изберете между Padfone и iPhone, изборът е ясен. Padfone е вашето решение. Телефона го разгледахме миналия път. Нещо, което открих през тези 2 дена, които съм собственик на устройството. Има едно зарядно за телефона и за таблета, което е кофти. Значи, самите накрайници на, както може да погледнете, самите накрайници, това е на таблета зарядното. А това тук, това е писалката, която се ползва хендсфри, това тук е за зарядното за писалката и за самия телефон. Както може да погледнете, различават се. Това са кабелите. Самото зарядно е на USB. Съответно може да зареждате или само таблета, или само телефона. Има опция да вкарате телефона в таблета. Тогава ще зареждате и двете, но това ще намали живота на батерията според мен. Той е непрекъснат цикъл на разреждане зареждане, но те така че горе-долу около 2 години каране на нормална батерия, в смисъл да държи нормален заряд. След това вече е за смяна. Което при Padfone е доста удобно, тъй като батерията отваряте задния капак, изкарвате го и това е. При iPhone, да кажем, телефонът трябва да се разгуби целият заден капак, да се отвори, да се такова и сами няма може да го направите. Да отворим сега да разгледаме в какво имам самата станция. Опътване. Значи, към всеки закупен Padfone, няма значение откъде е закупен, имате като подарък кълъв за самия таблет. Това е опътване, как може да го завъртите и как да го ползвате като поставка за вашия таблет. Това оставим на страни. Това представлява самата кълъвка. Да, добра материя, не е нищо особено, но за първоначален кълъв става. С магнитни закопчалки. Така, а това е самия таблет. Както можете да го видите. Доста е тежичък за таблет по принцип. В момента даже не сме вкарали и телефона все още. Картички, както ви казах. Номерчето на протектора, който трябва да запазите задължително. Да, това е в кутията. Гаранционни карти. Вътре в кутията беше и самото hands-free в тази кутия. Това представлява hands-free-то. Писалка с гумен накрайник, което е удобно за тачскрин да ползвате вместо с пръсти, да не оставяте пръсти, защото което забелязах, че ужасно много отпечатъци остават по самия телефон. Не знам сега дали се вижда в момента, но пълно с отпечатъци. В смисъл, при най-малкото докосвен отпечатък остана на телефона, трябва да го почиствате. Тук също така има и кърпичка, която не знам къде съм сложил, с която да си почистите телефона, защото ще имате нужда определено. Както ви посъветвах, всички гаранционни карти и така нататък си ги дръжте в кутиите, защото така по-лесно ще ги намерите, като ги търсите. Така да затворим кутията.
Зареждане. Телефона първото зареждане му отне около 4 часа, ако не се лъжи, преди да се напълни батерията. Значи батерията стига до 99% и спира до там. Изглежда, че спира. И аз много се зачудих, но знам, че тази спише 100%. След като стигна до 99%, изчакайте около половин-един час да качи 100. Дори да не след половин час да не е качила 100%, изчакайте просто да ви списи горе на зареждането да е на 100% и да спиш, че в момента телефона само седи на зарядно. Не се зарежда. По начин ще гарантирате максимален живот на батерията от самото първо зареждане. Таблета Station, демек, това не е таблет, се зареждаше около 6 часа. Само да погледна, ето тук отгоре, горната част има лампичка. Лампичка, която светва. И трябва да светне зелено. Светне или синьо. Не, синьо беше. Светне или синьо, значи таблетът ви е зареден и е готов за работа. Грешка, която много хора правят, използвайки таблета, отгоре има копче за отваряне. Натискате го, автоматично се отваря. Хващате телефона с камерата да съответства на дупката. Има дупка, камера, значи трябва да съответствате. Докосвате го, има предпазна повърхност, която да го предпазва от надраскване на телефона, екрана му. Слагате го и леко го пускате. След това съвсем леко, даже с един пръст, най-слабия ви пръст, натискате навътре. Добре, това е много слабо. И го затваряте. В случай даже не можахме да го вкараме хубаво. При самото натискане трябва да усетите и лека вибрация. Това означава, че таблетът се е включил. Така. Значи 4.02. Готова, таблет е включен. Сега, друго нещо. Как се вади самия телефон? В много клипчета в интернет на първите закупили Padphone Station и Padphone правят грешка, като натискат копчето, отваря им се и почват да дърпат. Директно фащат телефон, дърпат го, ръчкат го, чоплят го, не се отваря така. Натискате капачето надолу лекичко, чува се едно щракване, таблетът се загаси. Както може да видите, таблетът се загаси. Така, натискате го додолу, чука се леко изтракване, но не е нужно сила. Значи с един пръст може да го натискате. Това телефона с един пръст може да го повдигнете. Ето. Значи без натискане, без блъскане по самия телефон, просто лекичко. Даже той моторежим. Това какъв е това моторежим, не е известно. Екранна снимка, даже без искам съм заснал. Така, вкарвате телефона, леко натискате, докато усетите вибрация, затваряте. Хубава функция на таблета за security има разпознаване на лице. Значи с предната камера на таблета и на телефона съответно можете да... Телефона няма нужда да го отключвате, в смисъл кодове да въвеждате и така нататък, защото забелязах на всички Android устройства нещо като exploit да го наречем. Телефонът, ако е ползван скоро и е заключен и е оставен така, ако погледнете по тъгъл самият телефон, таблет и така нататък, ясно се личи къде е стърган пръста, за да се отключи, ако е с рисуване заключен. Ако по тъгъл погледнете,